Здравейте! Ние сме в болница Сърце и мозък. Как се казвате, кажете? Аз съм Стоянка Стоименова Откъде си? от Варна. От Варна. Вие тук се лекувате Да. в тази болница. Да. Тази жена, как се казва? Маша. Маша. Из Казахстан. Не можах да запомня. Маша. И какво вие тук, какво за нея знаете? Ами аз знам, че тя е потърпевша от потопа, който стана Еленици. в Елените. И че нейното имущество, нейният дом е унищожен. И се намира без изходица. Понеже няма в Казахстан дом, няма да е друго место. Това е единственият дом, който има. И знам, че нещо и се отказва всякаква помощ. И не знам само защо се отказва помощта при такива случаи, когато нямаш друг дом и всичко ти е унищожено. И имущество, и домът, и всичко. И друго, какво да ти кажа? Ами, хората, дето А. живеят с нея. Там живеят не само Стан. казахстанци, там живеят И и украинци. руснаци, и украинци, и всякакви, и даже американци май. Американцы, ирландцы, Ирландци, американци, и всякакви. норвежцы, Немци. немцы, Германцы. германцы. И германци, Всичко. всякакви Очень националности. много хора из Болгарии сега. И търсят помощ. Много. Искат Много болгар. И Много аз българи, и много българи. да. Да. Искат помощ. И всички искат помощ, да. Преводач. Всички искат да им се помогнат. Аз... Как се чувствате? Много благодаря. А какво? Ай. Вие как се